Невероятно! Една молитва на един земеделец донесе изобилна реколта. Нивата с сладки картофи на рибаря беше напълно наводнена от голям потоп. Почти всички растения и дървета бяха унищожени, а пътят, който бе направил с труд, бе отнесен от водата. Изправен пред това бедствие, рибарят заплака, но си спомни думите на Господа. За човеците това е невъзможно, но за Бога всичко е възможно. Матей 19:26. Тогава той се помоли на Бога за вяра и повери тъгата си на Господа. След няколко дни земята отново се съживи, посевите започнаха да растат. Хората започнаха да си помагат взаимно и заедно да прибират реколтата. Нямаше вредители, нямаше бедствия, всичко постепенно се възстанови в мир. И в сърцата на хората се изпълни голяма утеха и благодарност. Защото когато човек е безсилен, ако се довери на Бога, всичко е възможно. Ако Бог ти е помагал в живота, напиши Амин.